Hello YouTube! О, чакай. Обърках се на английски говоря. Здравейте, приятели на YouTube. Аз съм Факел С14. Този клип ще чупа гравел, както виждате, защото ще бъде гравел постоянно пада. Това е трети епизод, забравя да кажа, и в този епизод има гравел. Това стана. Добре, значи почваме пак да копаме. Копкаме, ама нищо не намираме. Това е жалкото. Само някакъв идиот да ни влезе в къщата ми, защото ще го убия. Така, на кое ниво сме, пък още няма мина и кол. Това е и бахти смешно. Добре, значи търсим, ама нищо няма. Добре, слагаме още торч. Се наям. Така, добре. Да свършва тая кирка и се качвам нагоре, защото нищо няма. Като кажа нищо, не омръзна много тая ръма, какво се прави, но все пак е хубаво. Какво го направя да го оставим ли? Жалко това е рънче. Вече почна този епизод. Братлета и не братлета. Мой голд, добре. Супер. И диаманти в ръцете и направо ще стане експрес. Добре. Ако не го бяхме, добре. Тук сме. Добре, значи трябва да се спъл като търся този шиванков и да проника и на този шиванков и... Сигурно, да. Ари бе, пещера. Добре, значи ще чупа този торч, защото ми трябва. Най-накрая един кол видях. Аре бе, идиот. Ще ми пречи да се чупа великолепния. Добре, че ми дървото тук. Съм правил торче. Окей. Направо супер. Добре. Съм правил торчове и дигам левел, както виждате. Трябва вече да намирам диаманти, разни глупости. Ако този път намерим диаманти, ще е трагично, да. Добре. И почваме да търсим надолу. Мисля, че ще има диаманти, но още да не се радваме, защото може, докато се радваме, да няма. И така. Както виждате, намерихме редстоун, разни глупости, които ми не трябват. Редстоун пак ли? Чая да взема това рама, защото го гледам. Трябва да го взема. Важен. И този клип много неща намерих. Това е екстремно. Добре, значи няма бърка, какво съм казал, какво не съм казал. Така, опа, скелетчо! Аре, падай, бе. Няма да гледам розната ти физиономия. Аре, бе, само някъде отзаде да няма падне някой шибан буклук, защото ще стане много трагично, като има до него лава. Ще я запуша, ако мога, точно ако му ударя да им падна. Ама мисля, че ще има такова зомби, дето постоянно ще се пъха и ще ме пребие, ама... Ако чуете. Добре. Нали има по той
О, супер! Няма лава и няма. Взехме го спокойно и всичко направи. Този епизод май бях на трети или четвърти, да знам. Ако ще пиша там някакъв епизод, пак, който е сме. Добре, значи тук рейстон да обера. Рейстонче плюс лава, да. Да, още няма диаманти, както виждате, дами ясно. Добре, значи няма нищо още. Къде тръгна, бе? Нагоре ли тръгна? Нагоре ще. Защото... Опа! Тук да няма спаунерче, де има бига, момче. С тя няма мога да се разбере. О, тук е вече много прекрасно и много... Така прекрасно женя, добре. Да. Оф, къде има, бе? Къде? Никъде. Аре, бега, бе, лавец. Добре. На едно момче ми едно момче от скайпа ми казва, неговия приятел ми казал опайц и аз заради продължавам да казвам той опайц. Добре, към къде да се кача? Към тук ще се кача. Както винаги, да. Аз не че ще качвам повече, нали, по големи клипове, нето да са по-големи. Искам да качвам, не мога, защото бандикама най-много 10 минути снима и ще няма бандикам и това е, да. Като имаш бандикам, какво се прави? Трябваше да не се прави. Опа, лавиц! Добре, да, това беше от третия епизод, това беше от мен, аз бях Пранята Беги в този клип, да. И... да, това беше от мен, абонирайте се за мен, харесайте клипа, ако харесвате сървивала, кажете, дайте лайк, да, и да, това беше от мен, чао!